Павелчо? Павелчо? На психолог. Добър ден, докторе. Имам ужасен проблем. Напоследък имам чувството, че... Докторе? Докторе, слушате ли ми изобщо? Аз имам голям проблем с парите. Обичам да се къпя и с нервите. Докторе, прекалявате. И слушайте ме, веднъж ми оправете проблем за какво ми плащам на 30 лева на ден. Добре де, на час. Докторе, какво ви има? Да не би да сте умрял, може би, не знам. О, ма ти си бил изкуствен. Ще си поиграя малко с тебе и това е. Ще спукам, докторе, за ет ми взимаш по 30 лева на час.